40 years ago, преди 40 години, Tom Richters was in Fort Lauderdale. Том Рихтърс беше в Fort Lauderdale, Florida. Форт Лодърдейл, Флорида. And I was there. И аз бях там. And since then we have been close friends. И от тогава ние сме били близки приятели. At one time in the 1970s we pastored a church together. Веднъж през 70-те години или 70-та година пастирувахме една църква заедно. And then in 25 years ago you went to England? 25 years ago he went to pastor a church in England. И преди 25 години той е заминал за Англия, отишъл в Англия и там да пастирува църква. And then in 1993 и след това през 1993 година that church sent me to work in Eastern Europe. Тази църква именно ме изпрати да работи в Източна Европа. So he has been responsible for my ministry in Eastern Europe for 18 years. Така че той е бил отговорният за моето служение в Източна Европа за 18 години. First in Hungary. Първо бях в Унгария. And then in Romania and now Bulgaria. След това в Румъния и сега в България. Tom pastors a church in the northeast of England. Том пастирува църква в североизточната част на Англия. It's one of those big cities that nobody has ever heard of. Един от тези големи градове, за които никой не е чувал. But it's near to what is that town that has the football team? Middlesbrough. It's near to Middlesbrough where there's a football team. Близо се намира до Мидълсбург, където има футболен отбор. And so that's the closest town that anybody in Bulgaria has ever heard. Това е най-близкото нещо, което някой в България чува. This is his youngest daughter. И това е неговата най-млада дъщеря. Her name is Teresa. Нейното име е Тереза. And I'll let Tom tell you how many children he has. И аз ще оставя самия Том да ви каже колко деца има Том. And how many grandchildren. И колко внуци. You'll be very happy to hear. И вие ще бъдете много щастливи да чуете цялото това нещо. I have 9 children. Аз имам 9 деца. And 20 grandchildren. И 20 внука. And 5 great grandchildren. И 5 праправнука. He's a very rich man. Той е много богат човек, каза Стивън. I've been very blessed. Аз съм наистина много благословен. 2 of my children are natural. Две от моите деца са естествени. And 7 of my children are adopted. И 7 от моите деца са осиновени. So God's blessed our family. Така че Бог е благословил нашето семейство. I wanted to share with you tonight from John's Gospel, chapter 15. Аз искам да споделя с вас тази вечер от Евангелие на Йоанна, 15 глава. It's one of those chapters that speaks of a relationship that we have with the Lord Jesus Christ. Това е едно от тези места в Писанието, където говори за нашите взаимоотношения с нашия Господ Исус Христос. Would you like to read verses 1 through 17? Евангелието Йоанна, 15 глава, от 1 до 17 стих. Аз съм истинската лоза и отец ми е земеделец. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва и всяка, която дава плод, очиства я, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз него, и той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Ако някой не пребъде в мене, той бива изхвърлен навън, като пръчка изсъква, и събирайки ги изхвърлят в огъня и те изгарят.
Ако пребъдете в мене и думите ми пребъдат във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец. Отец ми да давате много плод и така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдете в любовта ми, както и аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това, да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите това, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му, а вас наричам приятели, защото ви явявам всичко, което съм чул от Отца си. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод и плодът ви да бъде траен, каквото и да поискате от Отца в мое име, да ви даде. Това ви заповядвам, да се любите. Amen. I just want to look at some things about these scriptures, and it talks about us abiding in the vine. Искам да поговорим сега, да разсъждаваме за тези писания, за този пасаж, където говори за нас как ние пребъдваме в лозата. And as far as I understand, abiding is one of those words that doesn't show a lot of action. Доколкото аз разбирам, тази дума пребъдване не ви подсказва за някакво действие, нали? Тя е по-скоро статична дума. I often think of it, we abide in the places where we live. Често си мисля за това, че ние купуваме място, където живеем. And you don't have to work at that. И ти не трябва да изработиш това. It's just where you live. Това е просто мястото, където живееш. And Jesus says for us to abide in Him. Исус е казал за нас, че ние трябва да пребъдваме в Него. He says, every branch in me that doesn't bear fruit, И казва, че всяка пръчка, която не носи плод, He takes it away. Той я премахва, той я изхвърля. And He said, every branch that bears fruit, He prunes it. И всяка пръчка, която дава плод, той я очисти, so that it bears more fruit. за да дава повече плод. I'm not a vine dresser, and I've never done that sort of thing. Аз не съм облагородител на лозя и не съм правил точно такава дейност. But we lived in an area in California where there was a lot of vines for the purpose of wine, making wine. Но живеех в една област в Калифорния. Там се произвеждаше много грозде за направата на вино. And every year after the vines had brought forth the fruit, и всяка година след като лозите са давали плод, they would prune them. Те ги окастват. And sometimes it looked as though there was nothing left. И понякога, когато видиш, след като е подрязано лозето, изглежда, че нищо не са оставили. Only a few sticks here and there. Само по няколко пръчки тук и там. But the next year, the fruit was much more. Но следващата година плодът е много повече. And so we have that promise if we're bearing fruits. Така че ние имаме това обещание, ако носим плод, there are certain things that God will prune from us. Че ще има някои неща, които Бог ще отреже, ще окастри от нас. And what God wants to prune from us is dead works. И това, което Бог иска да отреже, да окастри от нас, са мъртвите дела. Things that don't really bear fruit or bring forth fruit. Неща, които не носят наистина плод в нашия живот. And something that's important to realize. И нещо много важно да осъзнаем. Is that when we bear fruit, it's because we abide in the vine. Че когато ние носим плод, то е защото ние пребъдваме в лозата. He says in verse 5, he said, for without me, you can do nothing. Защото се казва в 5 стих, отделени от мене не можете нищо. And so we're totally dependent upon Him. Така че ние сме тотално зависими от Него. When we want to bear fruit in our life, it doesn't depend on us. Когато ние искаме да носим плод в нашия живот, това не зависи от самите нас. It depends on Him and our abiding in Him, us living in Him. И зависи от Него и нашето пребъдване нас в Него. There's another scripture that says that in Him we live and move and have our being. И друго писание на друго място казва, в Него движим се, живеем и съществуваме. And so we're dependent upon Him. And Zechariah says,
It isn't by might, it isn't by power, but it's by my spirit, says the Lord. Ние сме изцяло зависими от Него. В Захария се казва, не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ. And there's something about being connected to Him Има нещо за това да бъдеш свързан с Него and abiding in Him и да пребъдваш в Него, that allows life to flow through us. което позволява живот да потича през нас. God wants life to flow through us. Бог желае живот да потича през нас. He wants us to bring forth fruit, Той очаква, Той иска от нас да донесем плод, much fruit. много плод. And God has so much in store for us. И Бог е приготвил толкова много неща за нас. He has so much to give us. Има толкова много неща, които да ни даде. He has so many ways He wants to bless us. Има толкова много начини, по които иска да ни благослови. But the most important blessing that He gives us Но най-важното благословение, което Той ни дава, is His abiding presence. това е пребъдващото присъствие. We want God to abide with us. И ние бихме искали Бог да пребъдва с нас. So it's like I said to someone one time, I said, what is your address? Where do you live? Попитах веднъж един човек, какъв ти адрес е, къде живееш? And of course we all have different addresses where we live. И разбира се, ние всички имаме различни адреси там, където живеем. But we have one common address. Но ние имаме един общ адрес. And that address is Jesus Christ. И този адрес е Господ Исус. Исус Христос. That's where I live. Това е, там е където живея аз. That's where I dwell. Там е където пребъдвам. That's my abiding place. Там е където обитавам, това е мястото ми на пребъдване. My life is hidden in Christ. Моят живот е скрит в Христа. And He wants to bring forth much into my life. He wants to release many things through me. И Той иска да донесе много неща в моя живот. Той иска да освободи много неща чрез мен. And when I'm listening to Him, Когато аз го слушам, Него, when I'm in fellowship with Him, когато съм в общение с Него, when there's no things between me and Him, когато няма неща, които да са да прегради между мен и Него, life flows. тогава живот потича. That it flows into me and to others. Той потича в мен и към другите. He uses us Той ни използва as a channel of His glory, като канал за Неговата слава, as a vehicle of His love, като превозно средство за Неговата любов, so that He can pour out His love through us. така че Той да може да излее своята си любов чрез нас. A few verses on, He says, as the Father loved me, И тук I also have loved you, and He says, abide in my love. както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в любовта. So you see, we're meant to be vehicles of His love. Ние трябва да бъдем носители на Неговата любов. He says, if you keep my commandments, Ако пазите моите заповеди, you will abide in my love. вие ще пребъдвате в моята любов. Just as I've kept my Father's commandments Точно както аз пазя заповедите на моя баща and abide in His love. и пребъдвам в Неговата любов. It's so powerful when we understand Толкова е мощно, когато ние осъзнаем, that we are channels of His love. че ние сме като канал, като проводник на We Неговата любов. are instruments of His love Ние сме инструменти на Неговата любов, to demonstrate to the world която Той да демонстрира, да покаже към света how much God loves them. колко Бог ги обича. And the fact that He wants to reach into their lives И факт е, че Той иска да достигне до техните животи, and bring that same love to them. да донесе тая същата любов и на тях. There's something about love in a relationship Има нещо по отношение на любовта и взаимоотношението, that brings a tremendous amount of freedom. което носи голяма свобода, огромна свобода. I agree with that. And there's this, God wants to pour out His love through us. Това е, че Бог иска да излее своята любов чрез нас. And He wants to set us free И Той иска да ни направи да бъдем свободни and release us и да ни освободи from things that hold us back. от неща, които ни задържат назад. If you see your child Ако вие видите своето дете in trouble, в проблем, в някаква неприятност, you want them to be free. вие бихте искали те да бъдат освободени.
You want them to be free in your love. Бихте искали те да бъдат освободени в вашата любов. And if your child is thirsting for water, И ако вашето дете жадува за вода, they don't come to you and say, "Oh, please, Dad, can I have a drink of water?" те не идват при вас и да ви умоляват: тате, дай ми чаша вода. Because they know, because you love them, you're going to do that for them. Защото те знаят, че понеже ги обичаш, ти ще направиш това за тях. They know that because you love them, you're going to pour out your blessings on them. Те знаят, че понеже ги обичаш, ти ще излееш своето благословение върху тях. And God wants to pour out His blessings on us. И Бог иска да излее своите благословения върху нас. He wants to release His blessings Той иска да освободи своите благословения към нас and in us. и в нас. Okay, it says in verse 12, this is my commandment, И се казва в стих 12: това е моята заповед. that you love one another Да се обичате един други, as I have loved you. както аз ви възлюбих вас. Greater love has no one than this. 15. Никой няма по-голяма любов от това And to lay down his life for his friends. да даде живота си за приятелите си. God says, you are my friends. Бог казва: вие сте моите приятели. And that's a powerful statement. И това е мощно изказване. Because God doesn't call us servants Защото Бог не ни казва, че сме слуги, не ни нарича слуги, any longer, but He calls us His friends. а Той ни нарича свои приятели. You are my friends. Вие сте мои приятели. And He wants to pour out His blessings on us. И Той иска да излее своите благословения върху нас. So many times Толкова много пъти we get bound up. ние сме били вързани. And the enemy will often keep us, or try to keep us from what God has. И врага винаги се опитва да ни задържи от това, което Бог има за нас. There's some very powerful statements in the Word of God Но about това са много мощни изказвания в Словото Божие за нас, love. за любовта. And one of the most powerful statements is in John, И, 1 John. и едно от тези най-силни изказвания са в първо Йоаново послание. And I believe it's somewhere in chapter 4. Аз мисля, че в But четвърта it's глава. okay. I can quote it. Аз мога да го цитирам. It says, perfect love cast out fear. Казва се, че съвършената любов изпъжда страха. Perfect love Съвършената любов изпъжда cast страха. out fear. You see, fear binds and holds us back. Страха ни връзва, ни задържа. And God never intended for any of us to live in fear. И Бог не е промислил за никой от нас да живеем в страх. He's the creator of the universe. Той е създателят на Вселената. He owns the cattle on 1,000 hills. Той е притежателят на стада по хиляди хълмове. And He is our provider. И Той е нашия снабдител. And we don't need to fear anything. Ние не би трябвало, няма нужда да се страхуваме. Because God, perfect love, will cast out fear. Защото Божията съвършена любов ще изпъди всеки страх. It gets rid of fear. And His love is perfect love. Неговата любов е съвършена любов. Тя изпъжда всеки страх. He loves us perfectly. Той ни обича съвършено. And you need to be recipients of that love. И ние трябва да бъдем, вие трябва да бъдете реципиентите, тия, които възприемат тази любов. I wanted to share this with you tonight about abiding, because you see, that's what God wants for us. He wants us to abide in His presence. Това е, което тази вечер искам да говоря с вас за обитаването, защото Бог иска, Бог ни е създал, Бог очаква от нас да обитаваме в Неговото присъствие. To be aware that we're connected to Him. Да бъдем, така да се каже, постоянно да сме внимателни, да сме свързани с Него. Just like a tree has branches, Точно както едно дърво, което има клонки, a grapevine has branches. и както лозата има пръчки, If you cut off one of those branches, ако вие отрежете едно от тези пръчки, it dies.
тя умира. But as long as that branch is in the vine, Но докато тая пръчка е в лозата, на лозата, and as long as that vine is producing life, и докато тая лоза произвежда живот, that branch is going to live, тази пръчка ще живее and it's going to produce. и тя ще произвежда. And that's what God wants for us. И това, което Бог иска от нас, He wants us to understand Той иска ние да разберем, that our place of abode is in Him. че нашето място на обитаване е в Него. See, I live in England, Аз живея в Англия, but really I live in Christ. но всъщност аз живея в Христос. And my place of abode is wherever He is. И така, че моето място, където аз обитавам, е където е Той. And when I come to Bulgaria, He's here. И когато аз дойда в България, Той е тук. I don't have to go back to England to get connected to God. Не ми е необходимо да се върна обратно в Англия, за да бъда свързан с Бога. Why? Because it's a relationship. Това е защото ние сме в взаимоотношения. God created relationships. Бог е създал взаимоотношенията. And He created relationships for a purpose. И Той е създал взаимоотношенията с цел. When Cain and Abel were born, Когато Каин и Авел са родени, Abel had a perfect sacrifice that he offered to God. Авел е имал съвършена жертва, която е принесъл на Бога. Cain was downcast because his sacrifice wasn't pleasing to God. Каин е бил отхвърлен, защото неговата жертва не е била благоприятна, не е била угодна на Бога. And God came to Cain and He said, И Бог дойде до Каин и му каза, He said, sin is knocking at the door. и той му каза, грехът чука на вратата ти, And He said, you must master it. а ти трябва да го владееш. You see, God tells us that we have to overcome. Виждате ли, Бог ни казва, че ние трябва да победим. But He has given us the power to overcome. Но Той ни е дал и силата за да победим. He didn't just lead us to it. Той не ни е просто оставил така сами да се But оправим. He says, it comes to us and He says, abide in me. Но Той идва и казва, пребъдвайте в мене. Let my life flow through you. Нека моя живот да потече през вас. Let my life flow out of you. Нека моя живот да потече от вас. So when you abide in me, my life is flowing through you. И докато вие пребъдвате в мен, моят живот ще потича, ще тече чрез вас. My life is flowing through you. Моят живот ще тече чрез вас. And that's the promise. When we abide in Him, His life is flowing through И us. това е обещание, че докато ние пребъдваме в Него, Неговия живот тече чрез нас. When we are close to Him, Ние сме близо до Него. He's close to us. Когато ние сме близо до Него, Той е близо до And нас. His life flows through us. И Неговия живот тече чрез нас. He enables us. Той ни прави да сме в възможност. You see, we can't bear fruit on our own. Ние, разбирате ли, не може да допринесем плод сами по себе си. We have to abide in Him for fruit to come. Ние трябва да пребъдваме в Него, за да може плод да дойде в нашия живот. And He promises us that we will have fruitful lives И Той ни обещава, че ние ще имаме плодоносни животи. if we will abide in Him and abide in His love. Ако ние пребъдваме в Него и пребъдваме в Неговата любов. He said, if you'll do that, your life will be fruitful. И за да може нашия живот да бъде плодоносен. And Jesus, before He went to the cross, He made a statement. И Исус преди да отиде на кръста, Той направи едно изказване, It's a very powerful statement. което е много силно изказване. He said, unless the grain of wheat falls into the ground and dies, Той каза, че докато житното зърно не падне в земята и не умре, it remains alone. то остава самотно. But when it falls into the ground and dies, it produces much fruit. Но когато падне в земята и не умре, там произвежда много плод. And what God wants us to do is to die to ourselves, И това, което Бог иска от нас, е да умрем за себе си. to die to our own wishes and our own ambitions, Да умрем за нашите лични желания, за нашите лични амбиции. and to let Him live His life in us. И да позволим Той да живее своя живот в нас, чрез нас. And to live His life through us. И да живее своя живот чрез нас. He promises, if we do that, И Той ни е обещал, че ако ние правим това, we'll produce multiplication. We'll have a multiplication of fruit. тогава ние ще имаме плод, който е преумножен.
Because the principle of sowing and reaping Защото принципът на сеяне и на женене is a principle that always is true in God. е принцип, който винаги е истинен в Бога. Whatever you sow, Каквото и да посееш, you reap. ти ще поженеш, But you reap more than what you sow. но ти женеш повече от това, което си посял. See, if you sow a single grape seed, Ако си посял семе на грозда, it produces a vine, то произвежда лоза, but it produces many pieces of fruit. но произвежда и много плод. And that's the principle of sowing and reaping. И това е принципа на сеяне и на женене. God multiplies back to us Бог премножава и ни връща обратно към нас what we sow. това, което ние сме посяли. See, that's true of the good Виждате ли, това е валидно и истинно и за доброто, as well as with the bad. както и за лошото. So if you sow unforgiveness, Така че ако вие сте посяли непростителност, you sow bitterness, и ако вие сте посяли горчивина, guess what? You're going to reap a crop. ето защо вие пожънвате A harvest. A harvest. жертва от тези неща. Yeah. But, you know, if you sow a life that's in Christ, Но ако вие посявате живот, който е в Христа, you're also going to reap a harvest. вие също ще пожънете жертва. I can say to you, I've seen God's faithfulness in this over the years. Аз мога да ви кажа със сигурност, че съм видял Божията вярност за през годините In the town where I live, и града, в който живея. God has given me many sons. Бог там ми е прибавил, дал ми много синове. And it came through pain, Той идва чрез болка, it came through a lot of hurts, и идва чрез много наранявания, it came through rejection, идва чрез отхвърляне, through fears, чрез страхове and God healing and restoring me, и Божието изцеление и възстановяване към мен and then bringing many sons, spiritual sons into my life. и след това Той донася много духовни синове в моя живот. That's a promise of God. Това е обещанието от Бога. God is faithful. Бог е верен. God never fails. Бог никога не се променя. What He says in His Word, He always does. Това, което Той казва в Словото си, Той винаги го прави. He says in His Word, abide in me. Той казва в Словото си, пребъдвайте в мене. Let my love abide in you. И нека моят живот да пребъдва в вас. Let my life flow through you. Нека моят живот да тече през вас. But your life can only flow through you if you're continuously connected to Him. Но неговия живот може да тече през вас, ако вие продължително сте свързани, вързани в Него. We know the risen Lord. We know the risen Lord. Ние познаваме възкръсналия Господ. He has all power. Той има цялата власт и сила. He's overcome all the powers of hell. Той е победил всичките сили на ада. There's not a power in hell that He didn't defeat. Няма сила в ада, която Той да не е победил. And that's our inheritance. И това е нашето обещание. We also have overcome. И ние също сме победили. Because in Him Защото в Него we overcome. ние побеждаваме. Nothing can defeat us. Няма нещо, което да може да ни порази, да ни надвие. We overcome. Ние побеждаваме. We're made strong in Him. Ние сме направени да бъдем силни в Него. He's faithful to fulfill His word. Той е верен да изпълни своето слово. He's faithful to fulfill His promise. Той е верен да изпълни своето обещание. And I love the scriptures because it always tells us the truth. И аз обичам писанието, защото то ни казва винаги истината. But it also never covers up any of the mistakes that people make. It never covers up. Но също не покрива грешките, които хората правят. And there were a lot of people in the Bible who made mistakes. И има много хора в Библията, които са правили грешки. And you see those people, И вие виждате тези хора. and God used those people mightily. А Бог е използвал тези хора мощно.
So you think of David. Помислете за Давид. David committed adultery Давид извърши прелюбодейство and murdered a man и уби човека, to cover up his sin. за да покрие, за да скрие греха си. God forgave Бог му прости and restored David. и възстанови Давид. And you see, there's nothing that any of us have done И виждате ли, няма нищо, което някой от нас някога да е направил, that he is not able to forgive, което той да не е възможно да го прости. because he defeats sin. Защото той победи греха. Amen. Амин. And he wants his life to flow through you. И той иска неговия живот да тече през нас. He tells us we're the light of the world. И той ни казва, че ние сме светлината на света. We're the light of the world. Ние сме светлината на света. You know what that means? Знаете ли какво означава това? That means that wherever you go, Това означава, че където и да отидете, darkness is expelled. тъмнината е изгонена. And what's in the darkness is exposed. И вече, щом тъмнината е изгонена, And that's the nature of God. това е естеството на Бога. He exposes what's in the darkness. Той прави да стане явно това, което е в тъмнината. Прави на показ всичко, което е било в тъмнината. And the reason he does that И начините, по които той го прави, is he wants to help us get rid of those things той ни помага да се освободим от всичките тези неща, that hold us back, които ни задържат назад, that keep us from coming into him, into his presence. които ни въздържат, за да не можем да дойдем до неговото присъствие, That hinders our walk with him. които възпрепятстват нашия вървеж с него. He came to set us free. А той дойде, за да ни направи свободни. He came to bring us into a relationship. И той дойде, за да ни въведе в взаимоотношения. And the life that you live now И животът, който вие живеете сега, is about a relationship. е отношение, взаимоотношение. It is about your relationship to Jesus Christ. И всичко става дума за взаимоотношението ни с Исус Христос. It's about your relationship with the Father. Взаимоотношението ни с Бог Отец, нашия баща. It's about your relationship with the Holy Spirit. За вашето отношение, взаимоотношение с Святия Дух. Because he wants us to have that relationship. И той иска ние да имаме това взаимоотношение. He wants us to have everything that is in him for us. Той иска да имаме всичко това, което е в него, да го има и чрез нас. And so that's the reason why he came and gave his life. И това е причината, поради която той дойде и даде своя живот. That we might be free. За да можем ние да бъдем свободни. Free to live in him. Свободни да живеем в него. Free to bear fruit because we abide in him. Свободни да носим плод, защото ние пребъдваме в него. Free to live our lives in a way that we can touch others with the presence of God. Свободно да живеем нашия живот по начин, по който, живеейки, ние можем да докоснем животите на другите. Because our highest call Защото нашето най-високо призвание is to be like the Son of God. да бъдем като Него, като Божия Син. He tells us that in the Word. И Той ни го е казал това в Словото си. That we can mature into mature sons. Че ние може да пораснем, да достигнем до пълнотата на Божии синове. And be like Jesus. И да бъдем като Исус. Amen. Амин. Може да ти благодарим за това добро слово. Ние да молим това слово да остане в нашите сърца. Слово на насърчение, слово на изявяване, това, което е в Тебе. Ние сме ти благодарни, Боже. Ние сме ти благодарни, Боже, че Твоя живот е това, който бихме искали. И това е най-скъпоценното за нас, да го има в нас и да тече чрез нас и през нас. Боже, благодарим ти в името на Исус.